Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата поща, скъпи приятели. Сега ще се спра на въпрос, който изпратил, не знам името на нашия читател Goodwin123, който пита каква е причината да се промени ширината на гумите за следващия сезон. Значи, причината да се промени ширината на гумите за следващия сезон е свързана с общото желание Формула 1 да стане по-атрактивна, най-общо казано. Но отново за зрителите по света, за телевизионните компании и всички, които се интересуват от този спорт. Защото с по-широките гуми автомобилите със сигурност ще бъдат по-бързи, ще бъдат по-атрактивни за наблюдаване във всеки един от завоите, с много по-голямо сцепление ще преминават завоите, което означава по-голяма скорост. Очаква се времената на една обиколка, заедно с другите промени, пак казвам, които ще бъдат направени в аеродинамиката, времената в една обиколка да се подобрят изключително сериозно през следващата година и всичко това да привлече повече зрителски интерес. Самата визия на автомобилите се променя и тя също привлича част от публиката. Връщане в някаква степен по-назад в годините на формулата. Така че това е конкретната причина. Търси се скорост, търси се атрактивност с това разширяване на гумите следващата година. В чисто технически план няма някаква пряка връзка с останалите промени. Благодаря за вниманието. Ще бъдем съвсем скоро пак заедно.